Добър ден! Добър ден от площад Претория или така нареченият площад на срама. Buongiorno, buongiorno da Piazza Pretoria, la cosiddetta Piazza della Vergogna. Di fronte a noi la bellissima cupola di San Giuseppe dei Teatini. Срещу нас прекрасната купола на църквата Свети Джузепе dei Teatini. Знаете ли нещо повече за този площад, за този фонтан, който не е бил построен тук, е бил пренесен от Флоренция? Всички тези части след това са били изгубени тук. Ако обичате виртуалните разходки, следвайте моята страница Една българка в Палермо, Una Bulgara Palermo, където ще ви покажа прекрасни места от Палермо и от Сицилия. Se siete amanti delle passeggiate virtuali, seguite la mia pagina Una Bulgara Palermo, dove vi farò vedere dei posti straordinari di Palermo e della Sicilia.